Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Полюси на телевизия Дартс. Гости, двама гости имаме днес в студиото. Това са Весела Янчовска, старши учител по английски език в професионалната гимназия по електроника Ичко Бойчев, нали така се? Благоевградска професионална гимназия, да. И директора на учебното заведение, господин Антон Драгоев. Здравейте! Да започнем първо с дамата. Поводът за гостуването е спечеления проект миналата година. Партньорство за училищен обмен. Нали така се казва проектът. Да разкажем малко повече на зрителите. Как се роди идеята да кандидатствате? Да разкажете малко за самия проект. Да, разбира се. От 2018 година подготвяме този проект, като целта е размяна на добри практики, споделяне на добри практики, опознаване културата на други страни, разбира се, мотивираме на учениците за изучаване на чуждия език, английски език. В този начин целта ни е при нас идват малко по-ниско мотивирани ученици за учене, да възбудим интереса, да възбудим мотив за учене, да споделят културата на нашата страна, да прославим разбиране за национално самосъзнание. И разбира се, малко конкуренция между тях, да вдигнем нивото на самите ученици. Но успяхме първата година, 2018-та, бяхме резерва, не ни достигнаха точките, но с партньорите поработихме малко повече, така и с повече и над. И мотивация, нещата се получиха и миналата година. Каква е стойността на проекта? Стойността на целия проект е 180 000 евро за всичките 6 държави, като съответно разпределени за всяка държава. Кои са тези 6? Тези 6 държави, ние разбира се България, да. Франция, Италия, Португалия, Испания, които са координатор на проекта и Турция. Да, и Турция. Необходима ли е някаква по-специална подготовка за от страна на учениците, за да участват или... Да, разбира се, необходимо е. Първо се прави подбор на учениците. Не могат да отидат всички ученици, колкото и да искаме. Броят на участниците за съответната държава е само 4. Съответно се прави подбор спрямо езиковата подготовка. Трябва да бъдат отворени за работа в проекта, да споделят със свои партньори, споделят семейства дори. Те остават у семейство да общуват. Изискването е общуване само на английски език. Вие сте ходили вече веднъж? Ходихме, да. Първата визита беше в Португалия. Ходихме с директора господин Драгоев, където подготвяхме дейностите, уточнихме датите за останалите визити, дейностите, които ще правим с учениците и съответно много скоро, съвсем пресни сме, бих могла да кажа, на 9-ти заминахме с ученици в Испания. Бяхме много възхитени от всичко, което видяхме, местата, които посетихме. От това, че видяхме наши ученици как общуват със свои връстници. Много вълнуващо беше, когато си тръгнахме, когато всички се прегръщаха, плачеха едни за други и чакат с нетърпение следващата ни среща в България. А те идвали ли са досега или те първо предстои? Не, очакваме. Ние ще бъдем домакини април месец, в края на април, на всички останали 5 държави. Какво смятате да им покажете? Като културни ценности, забележителности, предполагам. Ние специално отговаряме за фолклора, за танците. И не само това, разбира се, имаме прекрасни забележителни места. Все още обмисляме допълнителните дейности, но смятаме да отидем до Мелник, Крожен, Рилски манастир, София, където да покажем наши прекрасни места, културата и разбира се, да. Да. Все пак, да, за да се случи цялото това нещо с проекта, вероятно голяма заслуга има и ръководството на училището в лицето на господин Драгоев към вас, да кажете и вие. Ами, аз встъпих в длъжност през 2016 година като директор на Благоевградска професионална гимназия и още на първите месеци
и по-скоро 2017 година, разбрах, че ще трябва да търсиме мотиви, с които да повишим желанието на учениците да учат. И за мен чудесна възможност е именно програма Еразъм и печеленето на такива, участието по-скоро в такива проекти, с което да мотивираме нашите ученици и да утвърждаваме Благоевградска професионална гимназия като едно добро учебно заведение, което да бъде предпочитано от учениците да дойдат при нас да учат. Да допълня госпожа Янчовска, понеже казва 4 ученика, участват 20 ученика като група и за всяка една държава могат да бъдат включени 4 ученика, които да я посетят. Смятаме да покажем нашия град, да покажем забележителности, които са относително близко разположени около Благоевград и градове, села. Задължително ние имаме предимство, съвсем близо сме до столицата ни, така че ще могат да разгледат учениците и нашата столица, нашата София. Предполагам, че от 5 дни ще бъдат в нашия град. Ще покажем и училището, и начина на обучение също в гимназията на нашите партньори. Мисля, че ще се получат нещата. Да, има какво да покажем. Да, колко дечица очаквате да дойдат сега и от кои държави? 20 да. 20 държави, плюс нашите, които участват. Вие споменахте в предварителния разговор, че те се настаняват в такива семейства приемни. Да, вече всичко уредено, предполагам, уточнено. Да, националната ни кухня, това е както и ние, като бяхме там, опитахме техни традиционния стия по същия начин. Целта е да опознаят абсолютно всичко, да опитат всичко. Участвали ли сте, да, в други проекти? Сега за първи път. Европейски проект. Аз съм участвала в индивидуални дейности по Куменски преди години, откъдето всъщност имам част от контактите за този проект. Вие, господин Драгоев. Действително, това е първият проект, в който участвам по програма Еразъм. Плюс, надявам се, да не е последния, напротив. Имаме мотивация с госпожа Янчовска да работим по такива проекти. Дори сме кандидатствали вече по няколко и очакваме одобренията през месеците март, април, май, да видим дали сме се класирали. Това е възможност, още веднъж казвам, да мотивираме младите хора да се докоснат до различни култури, да покажат също българските традиции, обичаи, нрави и не само да ги покажат, по този начин те и участват, изпълнявайки различни обичаи, представяйки ги, нали, и да ги предават след това на тяхните деца и въобще на поколенията. Освен хъс и желание, какво друго трябва да има човек, за да се реализира успешно в тази европейска сфера? Много желание и любов към учениците, към децата, работата, към младите хора, към работата и инат. Госпожа Янчовска го спомена. Да, много инат. Абсолютно. Защото искам да кажа, че срещаме трудности, преодоляваме ги препятствията. С деца не е лесно да се излезе в чужбина. Още повече там те са в семейства, както казахме. Семействата ние също не ги носят някаква отговорност и те. Да. Изключително така огромно впечатление, хубаво впечатление направиха родителите сега в Испания. Трогнат съм аз лично, защото
буквално ги приеха като собствени деца. Изпратиха ги с много подаръци. Даже и... Коя е по-гостоприемната нация според вас? Не говоря за България. Сега ние се славяме с такава традиция. Не знам доколко е... Ми не сме така, още не сме усетили другия дух, но така много близки по менталитет, по душа, испанците. Испанците са... Да, много. Както каза господин Дъргов, наистина майчини, бащини чувства. Една вечер едно от момченцата, ние сме предимно мъжка гимназия, както се знае в града, се оплака от леко стомах, че ме боли. Толкова бяха загрижени, толкова изпаднаха вече в така ужас, да не се случи нещо. Отиваме на поликлиника, веднага не се тревожи. Всичко ще е наред, на то просто беше леко попреяло. Да. Опитвайки от всички испански вкусоти. А иначе, се спомням сега в техническата ни среща в Португалия, когато представяха всяко едно училище и желанията ни какво да включим в нашите дейности, когато дойдат партньорите на наша територия. Си спомням, че с турците така се усмихвахме и когато представяхме традиционни ястия, така че туркините и тя каза, ама и ние искаме мусаката да покажем. Да се посмяхме с тях и казахме, ще ги опитаме и ще ги сравниме и в едната и другата държава. От тук нататък какво предстои? Има ли други идеи по отношение на европроектите? Да. И това ни дава, то е малко като първата любов в този проект. Влагаме много сърце, много емоции, много желание. И искаме да покажем най-доброто. Готови сме да дадем най-доброто. Малко изненада прием за по-нататъчните действия. Предстоят, предполагам, само хубави неща. Да, защото вече се усеща малко така духа и в училище. Децата как ще приемат своите партньори. Задават си въпроса, ще се справим ли с езика, което в часовете ги прави дори по-активни, вече по-внимателни. Желанието да споделят семейството си също е отворено сърце. Желанието да отидат пък те да видят, така че има истина. Съревнование започва да се наблюдава започва. Между учениците, групата, която сме подбрали, казах ви, те са малко даже над 20 ученика. И започна едно съревнование, една надпревара между тях, защото аз смятам, че те не вярвах. Не вярваха, че действително ще се случат нещата, че действително ще се пътува в чужбина, буквално до последно. Сега, когато тяхните съученици, връстници се завърнаха и им разказват какво са преживели, така усещам блясъка в очите и желанието да посетят следващата държава. Разбира се, не можем всички да ги вземем. Казахме, за всяка държава повече от 4 ученика не може. Но сме казали, че с добро поведение и както отговарят и на останалите критерии, всеки един ще посети една от държавните партньори. Освен това, доста ученици споделят, че така се хвалят и пред свои приятели, нали, с това, което вече имаме като резултат с този проект, и казват, ние можем, има какво да покажем и ние не сме по-зле от другите. Вие като преподавател по английски език, предполагам, че имате наблюдение в годините назад. Дали се засилва интереса към английски? Все пак сме част от Европа, учениците определено имат нужда от това за... Да. Смело мога да кажа, че игрите доста им помагат на учениците. Песните, филмите, непрекъснато ги мотивирам, непрекъснато ги стимулирам да гледат филми, да се вслушват без субтитри, да се опитат да разберат песните, които те така и така
изпълняват тънаникът пеяци, но не знаят за какво става въпрос. Питите за думи, който повече пита, нали, определено се опитвам по всякакъв начин да стимулирам интереса към езика. Освен това, с този проект вече, както и тяхните съученици казаха, там се говори само на английски, с всичко се говори на английски. И езикът е врата, отворена врата към другите страни, където могат да се реализират и като добри професионалисти, ако знаят език. Господин Драгов, вие споменахте преди малко, че печеленето на тези проекти по един или друг начин привлича интереса към учебното заведение. Освен това обаче, какви са вашите наблюдения? Има ли желание в момента в малото поколение да изучава по-такива особени специалности технически? На времето беше модерно да имаш занаят. Имаше един такъв период, в който се появи малко затишие, предвид на това, че се закриха доста заводи, предприятия в града. Сега обаче като че ли отново се възродява по един и друг начин този процес. Да търсят децата някаква професионална реализация. Какво смятате вие? Действително, в годините на преход много сериозно така пострадаха, ще използвам думата, професионалните гимназии и те наречените техникуми. Намаля интереса към тях. Смяташе се, че трудно ще могат да се реализират учениците, тъй като закриха много предприятия, няма работни места. Да, но ви, живота показва, че не е така, че има необходимост от специалисти, както и електротехници, каквито има при нас, машинни техници, автомонтьори, компютърни техници, да не изброяваме и останалите гимназии, професионални, които подготвят в различни професионални направления кадри. Сега, в самото ни общество, да, усеща се, че има липса на такива кадри. Бизнесът е, би казал, първата така бариера, която усеща необходимостта от специалисти, и то средни специалисти. Напоследък се заговори, да, по тази тема много. Заговориха в последните години, да, за така засилване интереса към професионалните гимназии и професионалното образование. Но все още в нашето общество виждаме, че професионалните гимназии не са на първо място, не са на водещо място. Даже би казал и за нашия град, конкретно езиково-математическа гимназия, без да правя реклама. Се предпочита. Колко ученика има сега, да, във вашата гимназия, професионалните? Ами в момента са 200 ученика. Има ли... Да, назад, да, да. Много повече, сега са 200 ученика. Има ли предпочитана специалност, към която да се насочват? На времето си спомням, имаше интерес към телевизионни техники, сега обаче вече да, като че ли... Да. Ами, моите наблюдения са, аз ви казах, от 2016 година по гимназията, че има така едно предпочитание към специалността автомобилна мехатроника. Това са едни кадри, които създаваме, модерни автомонтьори. Благодарим на община Благоевград, която по проекта Региони в растеж изградиха физкултурен салон и работилници. Предстои да обзаведем част от работилниците, но за специалност автомобилна мехатроника успяхме да направим един изключително модерен автосервис. Бих казал, че по нищо не отстъпва на съвременните автосервизи, даже изпреварваме голяма част от тях. Говорим за практическата подготовка, нали? В самото училище да си има. Самото училище. Също така, разбира се, работим и с фирми-партньори по производствена практика, където в реална работна среда учениците упражняват професията. Подпомагане от професионални автомонтьори и механици, те наречени наставници, за което благодарим на бизнеса
и се надяваме бизнеса да откликне и да помага на професионалното образование, заявявайки необходимостта от кадри. По този начин има възможност да участват директно в държавния план прием, който се осъществява, а пък ние да произвеждаме и да създаваме по-скоро кадри, които са необходими за нашия регион. Да се върнем отново към проекта, да уточним. През април предстои поредната среща. Да. Какви са очакванията за финал от това мероприятие? Еми, както самата тема... Всъщност той няма да свърши сега или приключва? Да, той не свърши. Продължава. В рамките на 2 години и живи и здрави през месец май 2021 година. Тогава е последната визита в Турция. Тогава приключва. Еми, споделяне на най-доброто. Споделяне на националното, историческо и културно съзнание на България. После къде ще ходите после? В коя държава? Живи и здрави, октомври месец в Италия и декември месец Франция. Януари Португалия и приключваме месец май в Турция, както вече казах. Месец май 2021 година? Да. Добре. Благодаря ви за този разговор. Успех ви желая!